заедно с заместник-министърът господин Красимир Живков и началник отдел програмиране към Главна дирекция ОПОС, Оперативна програма Околна среда към Министерството, за да представим на вниманието ви двете покани, с които официално стартира изпълнението, реалното изпълнение на оперативната програма. Както знаете, оперативна програма Околна среда 2014-2020 година беше одобрена от Европейската комисия с общ бюджет близо 3 милиарда и половина лева, които ще бъдат насочени към основните приоритетни дейности, свързани с политиката по опазване на околната среда и справяне с предизвикателствата, свързани с изменението на климата. Основният акцент в оперативната програма продължават да бъдат секторите води и отпадъци, където държавата получава сериозна подкрепа от страна на Европейската комисия, Европейската солидарност, за да изгради така необходимата базисна инфраструктура. В секторът води разполагаемият ресурс по оперативната програма е 2 милиарда 240 милиона лева, а в секторът отпадъци 560 милиона лева. След като беше проведен мониторингов комитет на програмата, по време на който се обсъдиха първите покани за проектни предложения и критериите за избор на проектите, те бяха разработени в насоките за кандидатстване, насоките бяха публикувани за обществено обсъждане. След този цикъл на коментари и обществено обсъждане, официално на 31 юли бяха обявени първите две покани. Поканата, която представлява интерес за общините, съставлява възможност за надграждане на системите за управление на отпадъците. Знаете, че България има необходимост от постигане на доста амбициозни цели, които са заложени в законодателството, и европейското, и националното. Работи се усилено по изграждането на регионалните системи и съпътстващите съоръжения. Това, което даваме като възможност на общините с поканата, която беше обявена в края на месец юли, е да набавят съоръжения за компостиране на биоразградими отпадъци. Това са зелени и биоразградими отпадъци. Компостиращите съоръжения са необходими във връзка с ангажимента на България да намали количеството депонирани отпадъци. Съгласно европейското законодателство, до 2020 година държавата ни е задължена да намали обемът на депонирани биоразградими отпадъци с 35%. Ще ви дам малко числа. Към края на 2013 година, съгласно статистическите данни, на територията на страната са генерирани 3 милиона 135 хиляди тона битови отпадъци. От тях 1 567 хиляди са тоновете биоразградими отпадъци. Тоест, това съставлява близо 60% от генерираните битови отпадъци и в този смисъл възможността, която се предоставя на общините чрез получаване на безвъзмездно финансиране по оперативната програма, води до възможности не само за постигане на целите, но и за извличане на ползи от това. Стойността на поканата е 97 милиона лева. Тези средства ще бъдат предоставени на конкурентен принцип и за изграждане на подобни инсталации могат да кандидатстват всички общини на територията на страната. Изискванията, които сме заложили, са свързани с изпълнението на Националната програма за управление на отпадъците, разбира се и с икономическата ефективност от проектите, които трябва да бъдат разработени, като възможността, която даваме на общините е да изградят компостиращи инсталации с капацитет между 2 и 20 хиляди тона преработка годишно. Това са зелените и хранителни биоразградими отпадъци, които се генерират на територията на общините.
Съгласно статистическите данни, основната част от общините, които са по-малки в земеделски райони, генерират повече зелени отпадъци. Това е разбираемо, като големите населени места, пък, които са над 50 000 жители, генерират в по-голямата си част, по-голям процент хранителни отпадъци. Така или иначе, системите, които ще могат да изграждат общините, са свързани с възможността да преработват и двата типа биоразградими отпадъци. Ползите, какви са ползите? След преработката и получаването на компост, той може да бъде използван в селското стопанство, за наторяване, може да бъде използван за рекултивация на нарушени терени, може да бъде използван за рекултивация на мини, може да бъде използван за целите на поддържане на зелените системи на общините. Това смятаме, че е още една стъпка напред към съвместните усилия заедно с общините да приведем в действие принципа за ресурсната ефективност, т.е. третирането на отпадъците като продукт. Срокът за кандидатстване е едногодишен, т.е. до 1 август 2016 година общините трябва да подготвят своите проекти. Те са свързани с предварителна подготовка, с необходимост да представят актуален морфологичен анализ на отпадъците, които се генерират на териториите им, актуална общинска или регионална програма, както и всички подготвителни дейности, които са свързани с Закона за устройство на територията, а именно съгласувателни процедури, ако е необходимо отчуждение на терени, ако е необходимо право на преминаване, парцеларни планове и така нататък. Знаете всички тези съпътстващи процедури. Разбира се, изготвянето на идеен проект. Новото при оперативната програма е, че всички документи ще бъдат представени от кандидатите в електронен вид. Смятаме, че в това до голяма степен ще улесним бенефициентите и вече няма да е необходимо да представят купища документи и големи кашони с обемна документация. Така че работим съвместно с Националното сдружение на общините в Република България. Заедно с тях бяха консултирани условията за поканата. Смятаме, че ще има интерес от страна на общините. Ще пристъпим и към повече възможности за информираност, като ще започнем с една обща среща на 20 август заедно в партньорство с Националното сдружение и 28-те областни информационни центрове, които имат за задачата да популяризират европейските програми, като в последствие и по райони ще има информационни дни, за да могат повече общини да се запознаят с условията на кандидатстване. Както винаги и колегите са на разположение за консултации, за указания, за съдействие, за изготвянето на качествени проекти. Това е едната покана. Следващата, за която бяхме коментирали по-рано, е свързана с реализацията на проекти в секторът води. Общата стойност на двете покани е 159 милиона. Както споменах, стойността на поканата за проектни предложения към общините е на стойност 97 милиона лева. А втората покана, която е към конкретен бенефициент, т.е. процедура за директно предоставяне на средства, е на стойност 61 милиона лева. Това са средства, които ще бъдат предоставени на Министерството на регионалното развитие и благоустройството в подкрепа за реализацията на ВиК реформата. Знаете, че Министерството отговаря за провеждането на политиката в ВиК сектора и работи по реализацията на реформата. Освен дейностите, които са свързани с актуализацията на публичните активи с цел прехвърлянето им, всички съпътстващи необходими дейности, които са свързани с
разработването на така необходимите стратегически документи. Министерството на регионалното развитие и благоустройството получава финансиране и за разработването на регионалните прединвестиционни проучвания. Това е основата, това е фундаментът, върху който ще бъдат изпълнявани проектите в новият програмен период. Знаете, че изискванията на Европейската комисия и заложените условия в споразумението за партньорство предполагат финансиране да получават, бих казал, във втората фаза на оперативната програма, изключая ранните проекти, само проекти, които изцяло са съобразени с принципите на ВиК реформата. Те са свързани с консолидация на ВиК операторите на територията на областите и разработването на регионални прединвестиционни проучвания. На тази база, след като бъдат изготвени, Министерството на регионалното развитие и благоустройството вече обяви обществената поръчка за възлагането на разработването на тези регионални прединвестиционни проучвания, ще бъдат реализирани вече същинските инвестиционни проекти. Предоставя се финансиране за разработването на регионални прединвестиционни проучвания за консолидираните ВиК оператори, които работят на една обособена територия. Това са 14 ВиК оператора, както и допълнително финансиране за усъвършенстване до разработване на регионалното прединвестиционно проучване, което е разработено от 2014 година за регион Смолян. В този смисъл 15 са регионите, които получават възможност да стартира разработването на регионалните прединвестиционни проучвания. Както знаете, това е обвързано с необходимостта да бъдат консолидирани ВиК операторите, които работят на тази територия. Предвид на това, че работим съвместно с Министерството на регионалното развитие и благоустройството, спомняте си, че беше подписано и споразумение с министър Павлова за взаимодействие Министерството на регионалното развитие и благоустройството като отговорно за провеждането на политиката в сектора, а Министерството на околната среда и водите като финансиращ орган. Смятаме, че готовността е висока и в този смисъл поканата, която е отправена към Министерството, е с срок до края на септември месец да подготвят своето проектно предложение, но това не пречи, както споменах, дейностите, които са свързани с реализацията на проекта, вече са стартирани. До края на годината ще обявим още 13 покани за проектни предложения към нашите бенефициенти на обща стойност над 1 милиард лева. Работим активно дори в летния период и се надяваме много скоро да обявим последваща покана отново в ВиК сектора. На ваше разположение сме за въпроси и коментари.